Здравейте, приятели! Оркестър Трио Стайл поздравлява всички фенове, всички почитатели с най-новия хит Палава играчка, като ви пожелаваме весели празници и честита нова 2015! Яша Айграс. Come on. Come on, everybody. Party. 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 Let's go. Trio Style. Вижте я как влиза с късата поличка, с кадрава косичка, с айфон в ръчичка. Вижте я как влиза с късата поличка, с кадрава косичка, с айфон в ръчичка. На всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе, измола да я разведе. На всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе, измола да я разведе. На горделива се правиш, мене ти ще свалиш. Стига вече с игра, стига номера. Хубава си ти, с готини очи, просто си перфектна, но не си ефектна. За всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе, измола да я разведе. На всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе, измола да я разведе. И хаски си кая, ек шухар чайоги, андари Бугария, и леле кая вела, леле кая вела, Злато има пари давам за теб, мило. Злато има пари давам за теб, Нанси. Злато има пари давам за теб, мило. Злато има пари давам за теб, Нанси.